Още 4 съчетания до края. Надявам се, че времето ще ни стигне, ако ли не, моля колегите да ме предупредят. До кога можем да останем с тази красота и с тази въодушевена публика на арена Армеец в столицата. Оценките на лента до момента: 28-150 за Кондакова, Русия, 26-250 за Меркулова, също Русия, Алябиева, Казахстан, 26-75. Очакваме да видим оценката на Силвия Митева. Ето това изправене от Косък на опънат крак от... Това всъщност Тя го има в 4-те съчетания. Да. Адриана обясни колко е трудно. Това е така и това всъщност е специалитета на Станюта. Първа направи този пирует.